Здравейте, хора! В третият епизод на Explorers и може да знаете, може и да не знаете, седей Бронив. И в миналият епизод, всъщност в първият епизод намерихме този кон Чочо и не му намерихме седло. Помислих си за него, за този кон, да му намери някакво седло. Но не толкова трудно да намериш майншафт нарочно, в който да има седло. Затова нещо по-експлорирано. Но преди това ще убием тази овца. Айде. Умри! Казах, умри! Да я вземем вълната. Не можем да я вземем вълната. Браво на нас. Забравих нещо. Това е... Аз стоях АФК и затова си го оставих така. Сега кое да хвърля, Айде това дърво. Ще го оставя така. Не знам защо. Там бях видял още овце. Някъде. Somewhere. Ето. И дай Боже, ако намерим... Умри, фада! Браво, овца! И дай Боже, ако намерим такова темпъл или нещо от този сорт, ще яздим този кон. Но предполагам, ще забравя къде съм се спалнал и да. Там ме видях още една овца, но няма да я убивам. И ако не знаете, целта на тази поредица е да взема всичките видове растения. И първото нещо, което по-добре да направя, е да се изпразня инвентар. И ето го, нашето първо цвете. На този свят, което ни е зима. Този кон също дали да го убия. Ще го оставя. Да, ще го оставя. Магари! Ди кухая! Ди, да! Добре. Чао, магари. Браво на мен. Много съм добър. Без това има много дърво, защо да не си го хъбя така. Там видях малко светенца. Няма да я обиждам тази крава. Ще се качим на тази планина, за да вземем това бухарче. Май е бухарче. Не знам дали е бухарче. Слагаме бухарче. Стър. Кой да хвърля? Влево. Така, слагам, защото не ми смятат. Така. Ого, този биом. Този биом май ще ми хареса. Да вземем последната свинска първела. Готови сме. Този биом. Много е як. Той има още овце, които ще избия. Умри. Казах умри. Браво. Добра овца. Много бързо умира. Това е хубаво. Така.
Готово. И ти остана последната си. Умря. Всичките умря. Не остана ни една. Вау. Така. Там имаме свине. Тази вълна не ми трябва. Така. Дай ми своите пържоли. Дай ми своята сланина. Благодаря за сланината. Ще ми трябва. Сега се чуда кое да хвърля. Ето този гранит ми е безполезен. И шугаркейнса вече е спискан към взетите неща. Айде, къде си да? Добре. Добре, слънчо, гледай. Много бързо ги намирам. Цветят. Семената не се зачитат. Предполагам. Звъни един телефон в момента. Тук ще спра клипа за малко. И тук съм отново. Става нощ. Време е да взема един слънчоглед, така, даже два, браво на мен. Много съм добър. В момента ще крафтнем едно легло. Крафтираме крафтинг тейбъл. Така. Браво. И време е да спим. Спи. Какво? Ендермен? Добре. И така, айде. Ендермен. Къде си? О, там един скелет умира. Умри! Това ми стана на любимата фраза. Тая вълна не ми трябва, вече си имам легло. Тук има паяк. Паяка ще ми бъде полезен. Не е това. Той е ендърмен, ще умри. Къде е той? Ето те, приятели. Добре, умря. Това беше лесно. Тук има крави, мрави. Така, още от готиния байом. Там тия крави се борят за едно дърво. Всъщност аз имам ли това обикновеното? Да. Ореха, да. Имам ги всичките. Имам... Добре, бе! Защо няма седло? Край. Не. Чакай. Колко сърца имаш? Да. Аха, добре. Не те искам. Добре, бе! Айде, скучих. Де е другия? Аха. Черньо. Добре.
Не съм натиснал нищо. Стига. Така. Не. Добре, това е странно. Ди. Добре. Добре, имаш си собствено мнение. Не мога ли да сляза? Добре, слязох. Сега забравих на къде бях тръгнал. С тия коне. Може би натам. О, Спрус гора! Yes! Ето тук има една овца. Умри. Умри. Казах умри. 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 Умря. Браво. Ще получиш Оскар. Още една. Умри. Леле, на един хит беше таз. Тук има кокошки. Трябва да ям. Да. Айде, яш. Яш. Я, да. Така. Отиваме да вземем Спруса. И ми остават джунговото и акацията, нали? Май са тези. Леле, само 2 дървета и купче на цветя. Дървото не ми трябва, само саплинг. Саплинга е важното нещо. Там има попи, което ще взема. Само да пусне един саплинг. Клипчето е 12 минути вече. Така. Леле, там е имало попита. Айде. Ако щупа това дърво, дали ще ми? Айде. Един ми трябва. Един саплинг. Ехо. It's me. Здравей, здравей, къде си ти, саплинг? Не те виждам, не те и чувам. Ето един паднал от дървото на пътя ми. Кое да хвърля? То слапис. Айде, не, дървото не го съкъм, разбрали, искам саплинга. Браво. It's he. Ши. И тук имаше още. Тук имаше попи 100%. Да, ето попита. Взимам попито и приключвам епизода. И то си редстоун не трябва, не знам защо съм го събирал. Какво? Акация? Не, бъркал съм се. Айде. Добре. Не е меча. Кирката. Така, кирката. Спушваме се. И ти. Не виждам нищо. И това ще е крат на епизода. Аз ще се зарова тук и ще стоя до следващият епизод. До виждане!